Какво става, хора? Добре дошли отново в моя канал. Днешното видео ще бъде каква техника използвам за правенето на снимките си и как обработвам снимките си, как да изглеждаме добре на снимките си, каква светлина да използваме. Останете до края на видеото, ще бъде много интересно. Много от вас ми зададоха въпроса как обработвам снимките си, какви програми използвам, каква техника използвам. Честно казано, снимките, които виждате в Instagram, в Facebook, са снимки, които са правени с техника, която е изцяло моя. В случая използвам два фотоапарата. Единият фотоапарат, който снимам в момента с него е Canon M3. С него обикновено снимам влоговете, тъй като е много по-удобен и много по-компактен. Втория апарат, който използвам, така да се каже, повече за снимки, това е Canon 700D, който е с обектив 18-135, като той е доста подходящ според мен, естествено. Само искам да кажа, че всичките неща, които ще ви кажа днес, са мои наблюдения, които аз съм видял от самия апарат. Апаратът, който използвам, наистина е доста подходящ за правене на абсолютно всякакви снимки. То дали било навън, вътре, с подходяща светлина, студийно осветление. Доста удобен, води се полупрофесионален. Честно да ви кажа, той ми е от почти 3 години вече. Всичките ми снимки, които сте виждали в социалните мрежи, са правени с него. Доста съм доволен. Има опцията да снима на автоматичен режим. Вие може да си настроите настройките, ако искате, както вие си прецените. Честно да ви кажа, апаратът е, така да се каже, в момента на доста добра цена. Доколкото видях преди малко в Технополис, може да го вземете нещо от сорта на 750 лева. Аз преди 2 години заедно с този обектив го взех за около 1800 и честно да ви кажа, съм изключително доволен и ми върши перфектна работа 3 години. Така че наистина бих ви препоръчал, ако сте решили да си вземете такъв апарат като за първи. Третия апарат, който ще използвам вече в бъдеще, може би така доста често, това е Canon 77D, който го имам от днес. И наистина правих няколко тестови снимки преди малко, снима уникално добре. Естествено преди това го проучих в YouTube и разгледах ревютата, които бяха за него. Наистина снима доста добре. Този вече между другото се води професионален или нещо подобно, доколкото четох коментарите в YouTube. Хората са доста доволни, използват го за всякакъв тип снимки. Това е техниката, с която снимам и естествено с телефона си, но предимно снимам с апаратите. Между другото, това, което мога да ви посъветвам като техника, не прибързвайте да вземете нещо, което е много скъпо, заложете на нещо, което е по-бюджетно. Все пак първи фотоапарат ще ви бъде нещо, което ще ви върши перфектна работа, нещо, с което не се изискват много усилия и обработка. В случая може да започнете да снимате с телефоните си. Сега ще ви дам няколко мои трика, които използвам изключително често, за да може моите снимки да се получават добре и съответно да бъдат харесвани от всички вас. Първи съвет, който бих ви дал, за да имате наистина супер яките снимки, е да използвате възможно най-добрата светлина, която имате вкъщи. Най-хубавата светлина естествено е слънчевата светлина, която ви осветява. В случая снимайте по-скоро навън, снимките там се получават много по-яко, но пък ако нямате възможност да снимате навън, решили сте да снимате в домашни условия, достатъчно ви е една лампа, която да свети винаги срещу вас. Сега в момента в стаята, в която снимам, имам един софтбокс. Софтбокса представлява 4 лампи, които светят срещу мен с, така да се нарече, едно перденце, което минава през светлината и пречупва светлината така, че да не ме дразни. Но ако нямате възможността да ползвате софтбокс, т.е. да си купите софтбокс, ви препоръчвам да използвате обикновена LED лампа. Срещу вас снимките наистина ще се получат уникално.
Втори съвет, който бих ви дал, е за обработката на самите снимки. Използвайте програми, които да са само единствено за подчертаване на цветовете на една снимка. Не използвайте много филтри, защото наистина тогава снимката става доста по-различна. Целта е да изглежда максимално естествени в вашата снимка. Трети съвет. Дрехите, които обличате за вашите снимки, хубаво е да бъдат малко по-светли, защото така супер много ви отличават на самата снимка и самата снимка изглежда доста по-свежа. Когато сте с примерно бяла тениска или нещо подобно, нещо по-изкрящо като цвят, примерно нещо червено, зелено, така изпъквате вие на снимката и снимката става много по-яка. Четвърти съвет, който мога да ви дам, е използвайте една единствена програма за обработка на снимката. Най-хубаво е снимката да бъде естествена, но ако решите нещо да подчертаете в самата снимка, хубаво да използвате само една програма. Не минавайте снимките през различни програми, защото така самото качество се разваля и самата снимка става много по-различна. Естествено, съветите, които ви давам в момента, са по-скоро за момчетата, които гледат моите влогове. Защото при момичета е малко по-различно, там вече някои момичета слагат грим, минават през различни програми, махат пъпки и разни такива неща. Вие момчета, ако решите да правите някаква обработка на снимките, според мен няма нужда да е нещо толкова задълбочено, колкото при момичетата. Точно по тази причина съм поканил днес един много специален гост. Не е нужно представяне за него. Сега, за вас, момичета, един специален гост ще ви каже как да имате перфектните снимки в Инстаграм. Има, но нямам спирачки. Пипам опасни играчки. Той е като висока обувка. Знам, че убива, но ми отива. Има, но нямам спирачки. Пипам опасни играчки. Той е като цигара в устата. Макар и вредна, запълвам последна. Има, но нямам спирачки. Пипам опасни играчки. Той е като висока обувка. Знам, че убива, но ми отива. Има, но нямам спирачки. Пипам опасни играчки. Той е като цигара в устата. Макар и вредна, запълвам последна. Здравейте, фисанчета! Липсвахливи! Нека да забравим всичко това, което каза Крис и да започнем от начало. А именно с мен. Вашата любима госпожица, която не е нужно да се представя. Всички знаете коя съм. Хайде стига, момичета! Знаем, че ни трябва филтър. Знаем, че ни трябва фотошоп. Да премахнем и да сме красиви както винаги. Сега ще ви издам няколко мои съвета как да изглеждаме прекрасно и да сме най-желаните, най-красивите столични красавици. Така, как аз получавам най-красивите си снимки? Първо, взимам чаша бяло вино, за да може да ми дойде глътката. Естествено, най-скъпото. За да получим подходящото селфи, естествено, трябва да имаме iPhone. Тоест, не просто телефон. Гримът е основното нещо, което е най-важно за всички. За всички красиви жени. Тези, които искат да пробият навътре. Заедно с виното, обикновено си пускам музичка така, просто да ми дойде красивата снимка, просто ей така. Въпреки, че точно така няма как да стане. Затова си пускам или нещо на Тони Стораро, или нещо на Теги Александрова, моята любимка и мой идол. Почваме с лицето. Слагаме 2 тона по-тъмен фондютен от цвета на кожата. Защо ли? Защото ние нямаме възможност и времето да ходим да си ларим и на фитнес. А иначе, как поддържа моята фигура за моите инстаграм снимки ли? Ами, просто така. По цял ден не ям абсолютно нищо. Абсолютно нищо. Слаба съм, като дъска. Продължаваме с грима. Трябва да сме максимално натурални. 2 тона, по 2 пъти слагате на лицето. Червилото трябва винаги да излиза от контура на устата. Все пак, устните ни трябва да изглеждат по-големи. Естествено, ако нямате някой, който да ви спонсорира, за пластичен хирург.
Очите ги контурирайте с най-тъмната линия очна, която имате, защото ние, жените, трябва да имаме перфектно котешко око. Над очната линия може да сложите едни изключително опушени сенки, по възможност опушени толкова, колкото на баба ви печката. След това отваряме най-предпочитаната програма сред дамите в днешно време, а именно моята любима програма, която ми е в топ 1 от най-използваните приложения в моя телефон. А това е Photoshop. Замазваме цялото лице, колкото се може повече, с Photoshop, за да може лицето да ни изглежда максимално различно от цвета на шията. Все пак, ние сме професионалисти, няма как да се излагаме. След като сме готови с всичко това, качваме снимката. Ако снимката не събере 1000 харесвания, просто я изтриваме и слагаме още 2 тона фондютен, защото това е проблема. Дано ви бяха полезни моите съвети, котарачета. И ще ви очаквам в следващия клип. Най-вероятно пак ще бъде с мен. Защото аз съм топ. А, да, и ако ви кажа, че сте леки жени, просто приемете като комплимент. Да, лека съм, но само на килограми. Хора, да ви харесва днешния клип и да знаете, просто се забавлявам. Видеото е малко по-различно, отколкото предишните, които съм снимал. Дано ви хареса. Ако решите, може да го гледате в Инстаграм. Някъде тук или тук ще може да видите Инстаграма ми. Също така, долу в коментарите искам да оставите коментар вие как обработвате вашите снимки и дали изобщо го правите. Оставам ви, чао и до следващия клип.